Около 500 етнически българи, живеещи в Косово, внесоха петиция в парламента на страната, в която настояват официално да бъдат признати за българска общност. Петицията е подписана от етнически българи, живеещи в областите Гора и Жупа, а документът беше представен на косовските власти от организацията Обединени българи в Косово от Гора. Очаква се скоро парламентът на Косово да вземе решение дали българската общност да бъде добавена сред останалите официално признати.